Резюме на въведението. Заблудата на предприемача. Майкъл Гърбър. Работете върху бизнеса си, а не в него. Майкъл Гърбър започва книгата си с едно основно послание. Повечето малки бизнеси не работят сами по себе си. Собствениците им работят вместо тях. Проблема не е в това, че те не полагат усилия. Проблемът е, че вършат грешната работа. Вместо да създават работеща система, те са затънали в оперативните задачи и не изграждат истински бизнес. Какво знаят успешните предприемачи, което останалите не знаят? Великите бизнесмени не са успешни заради това, което знаят. Те успяват, защото имат ненаситна жажда да научат повече. Най-голямата грешка, която допускат провалящите се собственици, е, че се вкопчват в това, което вече знаят и не са готови да се учат. Бизнесът е огледало на неговия собственик, твоят бизнес е пряко отражение на теб. Ако мислиш хаотично, бизнесът ти ще бъде хаотичен. Ако си неорганизиран, бизнесът ти ще бъде неорганизиран. Ако си алчен, служителите ти ще бъдат алчни и ще ти дават все по-малко, докато искат все повече. Промяната започва отвътре. Преди да можеш да изградиш успешен бизнес, трябва да разбереш какво представлява той. Как работи? Какви са принципите му? Как да го изградиш правилно? Гърбър подчертава, ако искаш да промениш бизнеса си, първо трябва да промениш себе си. Заключение. Заблудата на предприемача не е просто книга за бизнеса. Това е наръчник за цялостна промяна в начина на мислене. Ако искаш да успееш, спри да работиш в бизнеса си и започни да изграждаш бизнес, който работи без теб.